вечер. Здравейте, приятели. Добре дошли в Терминал 1 и добре дошли на Рацио. Добър вечер и на онези от вас, които ни гледат онлайн. Радвам се, че тази иначе топла, приятна и светла софийска вечер решихте да изкарате тук с нас на тъмно. Това е и темата на нашия месец. Февруари вече е така месеца, в който нещата малко повече почва да се развиделяват, така че избрахме този месец да посветим на тъмнината, като първото ни събитие, а именно това за месец февруари е посветено на пещерите. Сега пещерите е малко особен вид дело и така тяхното естество, заниманията на спелеолозите и също така екосистемите, които можем да открием в пещерите, смея да твърдя, че не са широко известни на хората. Не знам колко от вас всъщност се интересуват от темата или са спелеолози. Предполагам, че не малко всъщност. Но във всеки случай това за мен поне ще е нещо ново. Така че днес сме ви подготвили три много кратки лекции от трима различни експерти в областта. Ще се фокусираме върху геоложкото формиране на пещерите, за да можем да ги разберем като геологичен феномен. Ще обърнем малко внимание и върху животинския свят и накрая ще погледнем и към спелеоложкото дело. Към онези шантави хора, които обичат да се впускат в тези дълбоки, тъмни, щях да кажа студени, но това не е съвсем вярно, места. Така че предлагам да започваме. Чака ни и интересна дискусия на края. Начина, по който ще протече това събитие. Ще чуете трите кратки лекции. Междувременно вие си мислете за някакви въпроси, които могат да възникнат. И може да ги пускате в сайта sli.do с хаштаг Карст. Окей, започваме с първия ни лектор. Започваме с Камен Бонев. Камен е геолог и макар и да не му лечи, от повече от 40 години се занимава с геоложко дело, конкретно с изследване на пещери. Още по-интересно, той е пещерен инструктор и спасител в пещери и пропасти, така че да не ви се налага да го срещате извън тази зала. Камен ще ни разкаже за геологията на пещерите, за това как те възникват и какво са всъщност те. Камен, заповядай на сцената. Здравейте, чува ли се? Така, добър вечер. Аз като гледам, тук половината са пещерняци. Така че за тях ще е много мило да видят това, което ще разкажеш. Им напомни и курса за значката пещерняк. За останалите, които не са пещерняци, надявам се да им е интересно. Ще ви разкажа съвсем накратко какво е това пещера и как се образуват пещерите по света. Почваме ли сега тук? За тези, които не са пещерняци, но вероятно са ходили в някоя благоустроена пещера, знаете, там влизате, вътре има стълбички, осветено е, има парапети отстрани и обикновено се облагоустрояват входните части на пещерите, няколко стотин метра, хората влизат, цъкат с езици, гледат сталактити, сталагмити и излизат. Но всъщност света на пещерите е много, много по-дълбок, много, много по-странен и изисква доста умения за хората, които ходят и работят там или изкарват своето хоби. И сега ще ви поговоря малко за това как се образуват пещерите. Ще започнем от цикъла на водата, кръговрата на водата в природата. Всички знаете, водните басейни изпаряват, образуват се облаци, вали дъжд, част от водата изтича по повърхността, обаче една част от водата се просмуква в почвата и се задържа там съответно. И след това пропива надолу в скалите. Дъжда. Тук предполагам, гледам млади момчета, сте учили сте химия, малко ще отидем натам. Водата, която е като конденс в облаците, тя реагира с въглеродният двуокис и образува една киселина, която се нарича въглена киселина. И тази въглена киселина е основното нещо, което играе роля за развитието на пещерите. След като се извали дъжда, във всичките скали, които са на земната повърхност,
независимо какви са скалните масиви, те винаги са напукани. Дали по-наедро, дали с микропукнатини, има разломи и тъй нататък. И една част от водата прониква в тези пукнатини и се задържа там. Но голямата част от скалите, които са на повърхността на Земята, са водонепропускливи. Това са някъде около 70% от скалите. Това са варовиците, това са магмените скали, това са лавите и много други видове скали. Там водата, след като пропие в техните пукнатини, просто се задържа, като образува някакъв воден хоризонт на по-низките нива и остава там статична. Но те побират малки количества вода. Но има една група скали, някъде около 30% от тези, които са на повърхността на Земята, които взаимодействат с тази въглена киселина, която се намира в дъждовната вода и започват да се разлагат. Това са варовиците и доломитите, най-често срещаните скали, също така мрамори, гипс, анхидрит, каменна сол, скали, които всичките се разлагат постепенно, тук не говорим за в рамките на един човешки живот, тук говорим в една геоложка скала от порядъка на хиляди, десетки хиляди до стотици хиляди години. Това са много бавни процеси, които върват. Ето, това е връх Вихрен. Голяма част от вас го знаят. Погледнат от към кончето. Тази снимка съм е сложил, защото тук много добре се виждат тези пукнатинни системи, по които прониква дъждовната вода и влиза в скалния масив. Връх Вихрен е изграден от мрамори и това е едно от местата в България, в които се образуват най-страшните пропасти, студени и доста трудни за проучване. Нашите приятели пещерняци всяка година ходят, правят там редовни експедиции и лека по лека удълбочават и разкриват нови галерии и хоризонти в дълбочина, нови пропастни участъци. И познатите скали на Лакатник, един триаски скален масив. Тук също така се вижда много добре тази напуканост на скалата, през която пропиват дъждовните води и се вижда и алпийската къщичка Орлово гнездо, която е построена още 936 година и в която могат да спят двама души, като се качат горе на стена. И така, ето ги тези пукнатини. В един варовиков масив ние виждаме как на повърхността те лека по лека започват да се заоблят. И това е едно явление, което се нарича карст, което е изследвано за пръв път в Словения. Термина на това разтваряне на скалите и на този необичаен релеф е даден още през 1689 година от един изследовател от Английското кралско географско дружество. И по-късно едно име, което много от вас може би знаят, Йован Цвич, един сръбски изследовател, който в края на 19-ти до към средата на 20-ти век изследва карстовите явления в Словения много подробно и оттам възниква цяло ново направление в геологията, което е карстология, карстова хидрогеология. Това е фактически бащата на геоложките изследвания на карстовите райони. С времето варовиците се размиват все повече и повече, карите, които са на повърхността, стават все по-дълбоки, все по-добре оформени, докато се стигне до кари, които са десетки метри високи и които имат отгоре са остри като ножове. Това е една снимка от Южен Китай, от едно место, което се казва Stone Forest, каменната гора, с много такива дълбоки кари. Те съществуват предимно в тропиците, много такива подобни образования има на остров Мадагаскар. Тук има нещо интересно, което се отнася и за повърхностния, и за подземния карст, което може би не всички знаят. Разтворимостта на варовика, калциевия карбонат, ако си представим една крива, на която на абцисата имаме разтворимост, а на ординатата имаме температура, максималната разтворимост на варовика е някъде при температура 23 градуса и половина. Тоест тези събития на окърстяване, на излужване, на размиване на тези скали, те се развиват най-добре в тропиците. Там са най-ярките наземни карстови терени, там са и най-огромните обеми подземни пещерни.
Това тук са кари, които са в каменна сол. Това е една снимка от Иран. Самата скала е каменна сол. Обаче, както знаете, в Иран не вали много, така че това е доста бавен е процес на окърстяване, но все пак той е видим на повърхността. И сега може да погледнем какво става надолу. Водата от повърхността слиза и процежда през пукнатините, намира своите подземни пътища и когато се достигне до хоризонт, който е водоупорен, там където повече не може да се разлага тази скала, тя започва да търси път по наклона на този хоризонт и стремеж да излиза навън. Ако разрежем един такъв масив, карстов, варовиков масив, ние ще видим, че има най-различни видове пукнатини, разломи. Едни са в зародиш, други са вече малко разширени, окърстени, трети са направо цели пропасни и хоризонтални пещерни нива. И този процес на разлагане, на излужване на варовика, той е различен и върви в различна степен във всяка една различна пукнатина на масива. Ето тук е една схема. Дъждовните води, които проникват в почвения слой, тръгват надолу през пукнатините, намират своя път, влизат в вече образувани пещерни обеми и постепенно с спирането на валежите, пещерите фактически играят ролята на едни подземни резервуари, които постепенно отточват и в крайна сметка водите намират излаз на повърхността под формата на карстови извори. В България може да се каже, че има много карстови извори и много от тия извори се използват за питейна вода. Има и такава зависимост, която е свързана с сухите и с дъждовните периоди. През дъждовен период тези подземни водоизточници, както и речните легла, се пълнат с вода. След това през сухия период те постепенно се оттичат и в образуваните вече пещерни обеми започва образуването на сталактитите и сталагмитите. Тук има още една графика, която е свързана с разтварянето на калциевия карбонат. Колкото по-силно е налягането, толкова повече калциев карбонат се разтваря. И именно една такава анимация показва това нещо. Когато водите се спускат през пукнатините, те се насищат с тези разтворени калциеви иони, разтвор на калциев карбонат. Колкото по-силно става налягането, вие знаете, че налягането не зависи от обема вода, а зависи от водния стълб. Колкото по-голямо става налягането, толкова по-силно се разтваря калциеви карбонат. В един момент тези пукнатини, които излизат в пещерната зала, те освобождават това налягане и тогава има обратния процес. Тогава се отлага калциев карбонат и това е фактически процеса на образуване на сталактити, на сталагмити и на цели колони, които се наричат сталактони. Зависи кое, къде, колко порасне, зависи конкретната пукнатина, доколко е наситен вътреводния разтвор с калци. Още една такава картинка, която показва точно това. Образуването на сталактита и на сталагмита. В момента на свързването им се получава сталактон или пещерна колона. Това са едни от най-известните и най-често срещани вторични образования, които ние може да срещнем в пещерите. И ето и тук няколко снимки, които нагледяват всичко това, което ви казах. Ето виждате сталактити, виждате сталагмити, сталактончета. Едни от пещерните сталактити, което е много известен и често срещан вид. Това са цевичните сталактити. Те представляват буквално един макарон, през който водата минава и като излезе на долния край на макарона, там освобождава налягането, отлага съвсем малко количество калциев карбонат и капката капа. И това са такива цеви, които понякога растат без да се разширяват настрани. Един друг пещерен пейзаж, наситен с сталактити. Това са едни цевични сталактити, които сме снимали в Тунис. В една зала най-дългите от тях достигат до 6 метра някъде. В тази зала се пази тишина, защото най-малката вибрация на въздуха, те са изключително крехки образования и най-малката вибрация на въздуха просто може да ги счупи.
други пещерни образования, при които закона за гравитацията не важи. Там важат законите на кристалния растеж. Те се наричат хеликтити. Растат в най-интересни и най-необичайни посоки и са изключително красиви за наблюдение под земята. Ето и един натек голям. Това се казва калцитов водопад. Това са различните видове просто вторични образования, които може да срещнете навсякъде. И пещерни бисери. Пещерните бисери се образуват в локвички по пода. По същата технология, по която се образуват и истинските бисери в мидите, има една песъчинка, върху която капе наситен разтвор с калциеви иони. Тази песъчинка започва да се върти, започва да нараства и се образува бисер. Те живеят в тези малки локвички. Интересното при тях е, че ако извадиш един такъв бисер и го изнесеш навънка и той изсъхне, е безкрайно неугледен. Неговата красота просто остава вътре в пещерата. И те са, не са много често срещано явление, но изключително красиво. Още една такава снимка, на която в горния край виждаме няколко пещерни бисера, които все още са пещерни бисери, а тези, които са надолу, това са по-стари пещерни бисери, които вече са се сраснали с подложката и върху тях са накичени, образувани калцитни кристали. И в някои сухи галерии, на някои пещери, изключително красиви кристали от арагонит. Арагонита също е калциев карбонат като калцита, обаче има друга кристална структура. Това е една снимка от Франция, в която просто пещерите са покрити изцяло с такива кристали. До тук моята лекция по образуването на пещерите приключва. Надявам се да ви е било интересно за някаква елементарна, някакво елементарно познание. И надявам се колегите пещерняци да са се сетили, когато са карали курса пещерняк, какво са им говорили там. Благодаря ви много. Окей, благодаря на Камен. Ако имате някакви въпроси към онези от вас, които са нови, що се отнася до темата за пещерите, може да ги пускате въпросите към slido.do, хаштаг Карст. Продължаваме с Станимира Делева. Станимира е биолог, понастоящем е докторант в Университета на Коста Рика. Тя също е пещерен инструктор и изучава фауната в пещерите, така че тя ще ни разкаже малко за животинския свят, който може да открием там. Аплодисменти за Станимира. Благодаря. Здравейте. Аз ще ви разкажа за животните и въобще живите организми, които живеят в пещерите. Първо да си припомним една много проста хранителна верига, от тези, които сме учили в училище. Това е хранителната верига, която е общо взето валидна навсякъде. Имаме първо светлина, слънчевата светлина, тя дава енергията на Земята. След това имаме зелени растения, които са продуценти от първи ред. След това някое животно изяжда зеленото растение, след това друго животно изяжда първото животно. Най-накрая те умират и се превръщат в храна за микроорганизми и насекоми и така нататък. И тази верига се завърта и това е кръговрата на веществата. Но тук трябва да си зададем въпроса с какво по-точно са различни пещерите, защото ние говорим за пещерите като за едни системи, които са уникални, те са екстремни системи, в тях всичко е специално, но защо по-точно е специално? В пещерите можем да срещнем неща, които ги има и на повърхността. Например, реки, както каза Камен, има реки на повърхността, с какво те са по-различни от подземните. Също така, навсякъде можем да видим камъни, даже на някои места можем да видим и вторични образования. Но това, което отличава пещерите от другите системи, това е пълната липса на светлина. И т.е. ние говорим за организми, за живи организми, които
трябва по някакъв начин да оцеляват в тази враждебна среда, но те не могат да си набавят основната енергия, която е от слънцето, защото в пещерите, повечето пещери имат една зона, в която никога не достига слънце. И оттам нататък вече, след като слънцето го няма, няма повече, няма как да виреят зелени растения. Тоест, как, по какъв начин тези организми биха оцелели? И какво, до какво води това всъщност? Липсата на зелени растения води до повишаване на въглеродния диоксид в тази атмосфера, която е в пещерите, и понижаване на кислорода. И това вече прави средата в, в пещерите доста, доста специфична и не толкова благоприятна за живот. От това, което е друго следствие от липсата на слънчева енергия, е и че вече липсват цикли, като например ден и нощ или годишни сезони. В някои пещери температурата може да се повишава или понижава само в рамките на 1 градус, дори през цялата година. И по този начин условията остават статични и организмите би трябва да се приспособят към тези, тези условия. Всъщност, малко ви излагах, зелените растения съществуват в пещерите, защото някои пещери имат формата, например, на фуния или на... Те са само една дупка, в която може да проникне светлина много надълбоко, но след една граница, в която има вече мрак, зелените растения няма как да живеят. Но, но на входовете на пещерите, особено в тропиците, има много пищна растителност заради повишената влажност на въздуха, която извира от пещерите. Тази снимка ми изпратиха познати пещерняци, които казаха: Станимира, ти лъжиш, ето намерихме пещерно растение, което отговаря на всички критерии за пещерните организми. То е бяло и го намерихме много навътре в пещерата. И това растение аз също се зачудих и ще си призная, за около 10 минути мислих, че това е едно много сериозно откритие, но се оказа, че такива растения, които живеят много навътре в пещерите или са просто семена, които използват хранителния си запас и след това загиват, или в случая това е едно паразитно растение, което е близо до повърхността. Корените му са захванати за дърво или някое друго растение, от което черпи хранителни вещества, и то просто оцелява без да фотосинтезира, и това не беше нищо специално. Така че да преминем нататък. Както Камен ви показа много интересни илюстрации, ето една схема, най-елементарна на пещера. Откъде, след като няма растения, няма слънце, откъде биха могли да се появят хранителните вещества в една пещера, за да могат да живеят поне някакви организми вътре? Първия начин е, разбира се, прилепите. Те са известни, най-известните животни, които живеят в пещери, и те са и основният източник на енергия в пещерите. Тяхното гуано е всъщност основата на пещерните екосистеми, и в голяма степен много от пещерите имат основен източник на енергия прилепните екскременти. Другия начин е в пещерите, които има вода. Тази вода може да носи хранителни вещества, но когато казвам хранителни вещества, не си представете 10 кг хамбургери се изсипват в пещерата. Хранителните вещества са доста оскъдни в пещерите. Може да е една просто забравена тениска, върху която да поникнат бактерии или гъби. Може да бъде клон от дърво, върху който да живеят малки насекоми. Това е нещото, което става основа на екосистемата в пещерите. И третия начин, това е някой организъм или нещо такова активно да отиде и да се навре в пещерата и да стане основа за хранителната верига против волята си или така.
И вече установихме, че в пещерите има някакви хранителни вещества, колкото и малки да са. Всъщност искам да ви кажа, че когато ви говоря за тези организми, няма значение колко са големи пещерите. Не си представяйте мечки и лъвове, които да живеят вътре в пещерата. Може да има една екосистема, която да се побира в една шепа. Това също си е екосистема с хищници, с бактерии, които разграждат веществата и така. Много дълго сме смятали пещерите за нещо, което е, в което може да влезе човек. Но пещерните системи могат да бъдат и толкова малки, колкото са, например, разстоянията между песъчинките и там също да се намират животни. И как тези животни попадат в пещерите, това е което трябва да ви кажа. Те не се раждат, не са се родили там, не са се оформили от първичната земна кора или нещо такова. Те попадат от външния свят. Всеки един пещерен организъм си има еквивалент в външния свят. Първият начин, по който попадат животните, това са тези, които нямат никакъв късмет. Това са просто падналите в пещерата и те волно или неволно просто стават затворници на собствената си съдба. Втория тип животни, които попадат в пещерите, са прилепите. Те могат да си влизат и да си излизат, когато си поискат. Прилепите харесват пещерите, но никога не се задържат там през цялото време. Те винаги трябва да имат достъп до външния свят, в който да се хранят. Третия вид организми просто толкова много им е харесало, че те влизат активно, търсят да влязат в пещерата и ако намерят храна, или начин да се размножат, т.е. трябва да убедят и представител на срещуположния пол да влезе заедно с тях в пещерата, те остават там завинаги. И вече има един тип организми, които те са ми най-нелюбимия тип организми. Това са големите хищници, които прекарват зимния си сън в пещерите и това са организмите, които аз никога не искам да срещам в пещера. И въпреки, че тези организми, част от тях, разбира се, ще загинат. Но друга част просто ще напуснат пещерата. Има една част от организмите, които ще останат в пещерата и точно те създават основата на пещерните екосистеми. Те продължават поколение след поколение да се размножават и с течение на времето се приспособяват към пещерната среда. Разбира се, има и други начини да се намерят хранителни вещества в пещерите, но основата са прилепите. Тук виждате една от колониите с прилепи, която е една от най-големите в света. Тя е с няколко милиона прилепа и се намира на остров Борнео. Тази колония прави една огромна биомаса от гуано, която става основа на една много богата екосистема. Прилепите постоянно внасят хранителни вещества и те понякога правят основата на мрежи, които са от десетки видове организми, които от друга страна пък се изяждат един друг и правят много. Много интересни взаимодействия в пещерата. Това е един от върховните хищници, които може да намерите в пещерите. Ето тази жаба. Тя е паднала в пещерата и не може да излезе. Това е един пример от Коста Рика, на който бях свидетел. Три жаби, които просто трябваше да си отварят устата, за да влизат хлебарки вътре в тях. И може би движението им беше около 1-2 квадратни метра. Те няма как да се размножат, но пък според мен бяха едни от най-щастливите животни пещерни, които съм виждала, защото храната, която намираха, беше в изобилие. Не знам дали се вижда, но това цялото е хлебарки и цялата повърхност на някои пещери е покрита с такава богата пещерна фауна. Така, след като уточнихме, че има пещерни животни, те с течение на времето се адаптират към условията на средата, но по какъв начин го правят? Вече знаем, че най-основното нещо, към което трябва да се адаптират животните, е пълната липса на светлина.
Дори когато си затворим очите, няма как да разберем колко е тъмно в пещерите, защото там слънчевата енергия никога не достига. По никакъв начин нямаме източник на светлина. Това е уникално за нашата планета, защото дори на дъното на океана има организми, които по някакъв начин излъчват светлина. Но в пещерите такова нещо никога не е наблюдавано. Всички организми, които живеят в пещерите, са винаги слепи и не са... Не използват светлината и не се стремят да я създават, както примерно дълбоководните организми. Тоест, това, което съм ви дала, е един много добър пример за пещерен организъм. Ако сте виждали Властелина на пръстените, Смигъл прекара толкова много време в една тъмна пещера, че той започна да усеща дори вибрациите по земята, за да си лови риба. Но това, което Властелина на пръстените според мен е сбъркал, въпреки че визуално е много добре, е, че всъщност очите са абсолютно излишни в случая. Това са едни типични пещерни организми. Всички те имат общи признаци. Те са произлезли от организми, които все още съществуват и могат да се видят на повърхността, но са се приспособили към подземен начин на живот. Те са загубили пигментацията си, защото тя не им е необходима. Започнали са да развиват по-дълги органи, примерно по-дълги ръце, с които... крайници, да се изразя малко по-професионално, които да усещат вибрациите във въздуха и също така забавят жизнения си цикъл, така че оскъдната храна, която може да дойде от повърхността, да им бъде достатъчна и да консервират енергията си за важни неща, като например редките случаи, в които ще намерят организъм от срещуположния пол, който да се срещне с тях, което е най-важното, нали, в случая. Това, което виждате тук, е един от най-висшите животни, които живеят в пещери. Пещерният протей, той е земноводно, което живее в пещерите на Словения и на Хърватска. Това е един вид пещерна риба, която напълно е загубила очите си и другите вече са ръкообразни, които също са напълно лишени от пигментация или имат редуцирани очи. Тук има един пример на пещерни бръмбари и техните най-близки роднини на повърхността. Въпреки че те са толкова различни един от друг, пещерните бръмбари винаги придобиват чрез адаптация удължено тяло, загубват пигментацията си и вече не използват очите си. Това са друг вид пещерни организми. Това нещо, не знам дали можете да си го представите, казва се амблифиги и го има в тропическите пещери. Това е една от най-големите паякообразни, които съм виждала, защото двете му антени са в горе-долу 30 см една от друга. И освен мечките, много от колегите пещерняци и тези животни не искат да виждат близо в пещерите, макар че са съвсем безобидни. Тук се вижда много добре. Това е един вид мексиканска пещерна риба, но тя не е еволюирала за толкова дълго време, че да се превърне в различен вид. Тоест тя е само сляпа пещерна форма, която свободно може да се размножава с еквивалента си на повърхността. И понякога дори излизат от пещерите и се кръстосват помежду си. Учените ги гледат заедно в един аквариум, за да изучават тяхната еволюция. И се вижда как един и същи вид риба при живот в пещерата е загубил зрението си и пигментацията си, но въпреки това всички останали неща са си същите като колегите на повърхността. И казах ви, че трябва да се консервира енергията в пещерите, защото не се знае кога ще получиш хранителни вещества. Колегите пещерни водолази започнали да забелязват, че всеки път, когато гмуркат в една пещера, една определена пещера в Словения, виждат един пещерен протей. И с течение на времето този протей започнали да го разпознават по физиономия. И
започнали да се чудят какво става. Добре, той не се помръдна тази година и предната година беше на същото място. И тогава те решават да го маркират с един метод за нещо като временна татуировка, всъщност перманентна татуировка. Маркират го и установяват, че той не се е мръднал в продължение на няколко години. Тоест, пещерните животни... Не са мързеливи. Просто такъв им е начина на живот. Няма как да разберем тяхната мотивация, която е общо взето да изчакаш, за да дойде храната да дойде сама или женската да дойде сама. Всъщност отново ви излъгах и това беше... забравих да ви кажа, че всъщност има едни организми, които произвеждат светлина. И това са ларвите на един вид двукрили насекоми от Нова Зеландия. Те са единствените организми, за които аз се сещам, извинете, но които произвеждат светлина в пещерите и техните ларви създават една невероятна атмосфера, която изглежда все едно е на дъното на океана или, ако сте виждали... планктона, който излъчва светлина. Това са ларви, които си произвеждат сами светлина. И така. И това, което искам да ви разкажа, е всъщност един уникален случай, където основата на хранителните вериги в една пещера не е от внесена енергия отвън, а е създадена вътре в самата пещера. Не знам дали сте гледали филма на ужасите пещерата, но той е вдъхновен от истински случай. Има една пещера в Румъния, която е много близо до границата с България. Тя е в Добруджа. Тя се нарича пещерата Мовиле. Тази пещера е била затворена от външния свят. Тя е била под формата на кухина, която не е имала никакъв достъп от външната среда. Тази кухина е имала някакъв източник на термална енергия, като, например, такава шахта с термален извор. И условията в пещерата са били са толкова негостоприемни, много висока концентрация на метан, на серни газове, мисля, че хидроген, сулфид, такива и много ниско количество кислород. И това е уникалното нещо, че в тази пещера са започнали да се формират бактерии, които не фотосинтезират, а започват да преработват, да произвеждат енергия с помощта на химични процеси. И това е за сега единствения случай на самоподдържаща се пещерна екосистема, която няма нужда от енергия от външната среда. Тази екосистема продължава да работи, има над 30 различни вида описани, които са уникални за тази пещера. Всъщност много от организмите, защото се адаптират много тясно към пещерната екосистема, имат много ограничено разпространение. Те са ендемити и могат да се срещат примерно два близки вида, например бръмбари, в две различни пещери, които са отдалечени на 20 км една от друга, да бъдат различни видове за науката и да се срещат само на това място. За прилепите ще ви спомена само набързо. Прилепите са, разбира се, едни от най-известните животни, които живеят в пещери. Те са, ние казваме прилепите, все едно това е нещо много общо, но всъщност те са 1400 вида в целия свят. Някои от тях изобщо не влиза в пещери, но разбира се, голяма част от прилепите използват пещерите в два много важни периода. Това са така известните прилепи вампири, просто исках да ви ги покажа, за да видите как изглеждат и да ви кажа, че те не се срещат в България, което всеки път трябва да повтаряме, но тъй като аз се занимавам с прилепи, винаги се намират хора да ми се обадат по телефона, че имат прилепи вампири в къщи. Да, вече предупредени сте.
Прилепите използват пещерите в два много важни периода. Единият е периода на размножаването, където голям брой женски влизат в някоя пещера, обикновено пещери с по-висока температура, раждат малките си едновременно и ги оставят в нещо като детски градини за прилепи, където има голям брой малки, които не летят. Другия период, който прилепите използват пещерите, е по време на хибернацията, това е зимния сън. Те прекарват няколко месеца, когато не могат да си намерят храна, например насекоми. Прекарват това време в зимен сън и също се срещат в голямо количество в пещерите. В България имам 33 вида прилепи, от които половината използват пещерите постоянно или в дълъг период от време. И те са в основата на енергията в пещерните екосистеми, което ги прави изключително важни, освен всичко друго. Та, откъде знаем всички тези неща и какво, как изследваме пещерите, това ще ни каже вече моя колега Цветан. Благодаря. Окей, благодаря на Станимира. Между другото, само ти напомням да разкажеш малко по-късно за оранжевия крокодил, който си пропуснала да сложи в презентацията, защото това ми се струва особено ужасяващо, защо аджеба е оранжев. Ако имате някакви въпроси, отново напомням, Слидо, Карст, за да задам въпросите в рамките на дискусията. Продължаваме с инженер Цветан Паров, който е решил, освен да изследва небесата, да се впусне и дълбоко под земята. Странна птица, тъй като той е аерокосмически инженер, всъщност по образование. Здравейте. От физическия факултет. Да. Заповядай. Благодаря. Здравейте всички, казвам се Цветан Паров и след като Камен и Станимира ви казаха кой живее в пещерите и какво са пещерите, аз ще се опитам да ви обясня набързо за начините, по които тези пещери се изследват и кой всъщност ги изследва. Любопитен факт е, че повече хора са се качвали на Еверест, отколкото хората, които са влизали в най-дълбоките точки на планетата, в най-дълбоките пещери. Тези момчета и момичета, които ходят надолу надълбоко, това са пещерняците, към които аз имам така честа да принадлежа. Какво се изисква да станеш пещерняк? Първо се изисква да се обучиш. Обучението на пещерняка продължава някъде около между 3 и 6 месеца. Това е като да вземеш шофьорска книжка. Това не те прави пещерняк, но ти дава право после да започнеш да ходиш с себеподобни под земята, да посещаваш и вече да можеш да реализираш участие в експедиция. Така, ние пещерняците много обичаме да ходим, събираме се веднъж седмично, дискутираме къде ще ходиме събота и неделя, какво ще правиме. Хубавото в пещерните среди е, че има място за всеки. Не можем всички да сме спелел машините от кориците на списанията, нали? Има различни хора. Аз имам прекрасни приятели от пещерното движение, които се познаваме от 25 години и никога не сме ходили заедно на пещера. Достатъчно е, че сме се събирали край лагерния огън, имаме велики теоретици, велики практици. Няма го, универсалния пещерняк не съществува. Този, който може всичко и навсякъде и така нататък. Не знам точно дали е спорт или хоби, но хубавото на пещерното движение и пещерното дело е, че то е отборна игра. И дори да го възприемаш като спорт, това е спорт, в който състезанието не съществува. Нали, не можем да се гониме по един отвес, по едни въжета и аз съм по-бърз, ти ще си по-бавен. Това най-вероятно ще се приключи със смъртта на един от двамата. Така. И преценяваме си, че вече сме се обучили, готови сме и ще ходим на пещерна експедиция. Тоест ще откриваме буби, както Станимира. Като Камен ще ходиме с чука да взимаме образци. Или ще откриваме, ще картираме. Има адски много работа. Пещерите са последните бели петна на планетата. И крият още адски много тайни от нас.
И отиваме на пещерна експедиция и се сблъскваме с голямата реалност. Пещерната експедиция в 85% от времето е носене на един багаж. Този багаж си го взимаш от къщи, караш го на другия край на земята, пазиш го, влизаш под земята, пак го пазиш, носиш го до края, носиш го, стигаш дъното. При нас дъното е върха. Нали, обратно е, така че ако стигнеш дъното, всички викат супер. А особено ако на дъното има езеро и водолазна работа, багажа от 20 кг става 100. Един приятел ми разказваше миналата година, отиват на експедиция в Хърватска, ще се разпределя багажа, тя е пещерно-водолазна експедиция в много дълбока пещера и той вика всичките мъжкари, взимат големите турби и за мен остава една малка такава турбичка тип дамска чантичка, той вика супер. Оцелих кьоровото и се оказват уловните тежести на водолазите, това тежи 25 кг, трябва да го свали на 1000 метра и да го качи после обратно. Това е, значи за нуждите на нашата експедиция използваме магарета, използваме мотори, използваме камиони, на Пирин и по Кавказ се използват хеликоптери и това изключително много допринася за лекотата. Сега, има и гадни случаи, когато трябва да си носиш багажа на гръб. Това е най-лошия вариант, който всячески аз специално се опитвам да го избегна. Това е на една експедиция в Лаос, където нямаше пътища и Киро като стъпи с тази раница на моста и моста потъна. И се върна обратно. Но решаваме, че вече сме се обучили, отишли сме на експедиция и сме си занесли багажа до пещерата. Ние трябва да го носим и вътре. Това е снимки от проучването на пещерната система Банковица. Каква вода беше? Голямата вода, където пак се вкарва огромно количество багаж. Долната снимка също е пример пък какво правиш с турбите. Значи в тези турбите е всичко. Аптечката, храната, спалния чувал, лекарства, всичко за целия престой, който си си приготвил да стоиш под земята, нали, тези дни. Естествено, за щастие, не винаги е така. Има ги и кифленските ходения, има ги ходенията без багаж, където може да влезеш по къс ръкав, да си направиш хубавите снимки, да оставиш само стъпки и да си тръгнеш. Емоциите, които носи ходенето по пещери, винаги са положителни. Въпреки всички трудности, с които се сблъсква пещерняка, там е тъмно, ръмбаво, мокро, тясно и тук е чисто, това е гранчарската. Има прекрасни пещери, които до такава степен са ме наранявали, че два дена не мога да стана. Обаче виждате, че въпреки всичко тази болка носи щастие. Ето, това са също аспекти от ходенето на пещера. Виждате усмивката на лицето на Георги Стайчев. Титаничен пещерняк, който тук ще каже няколко думи за нашите дрешки. Пещерняците също има мода. Дрехите, те не са евтини. Не ходим с буклуци. Кройката на гащеризоните е така направена, че да ни носи комфорт, когато лазиме. Примерно е тук, ръкавите са много широки, като си дигнеш ръката, да не ти се набере кръчолите на гащеризоните. А в този случай, за да се опази сух, Георги е с хидрокостюм, който като един така, като едно предпазно средство за възрастни, целия го обхваща и той вътре е сух. И всичко е идеално. Природата поставя много препятствия по пътя на пещерняка, когато те не са преодолими с нормалните неща, да разширяваш, да лазиш, така, се налага да се включат и пещерните водолази. Ние в България имаме много добри пещерни водолази, защото те са живи. Добрия пещерен водолаз е живия водолаз. За съжаление, откакто това нещо като спорт и хоби съществува в България, 7 души губят, губят живота си, нали, в пещерите в България. Всичките 7 случая са по човешка грешка. Въпреки, че са се гмуркали с изключително такава допотопна водолазна апаратура, тя не е дала никакъв проблем. Винаги човешка грешка е довеждала до фатален край. Тук пак, нали, значи, мисля, че по статистика това е най-опасното нещо, с което можеш да решиш да се занимаваш. Другото е чукане с чукна на избухнали снаряди. Но ако си се обучил
хубаво и така вложиш и сърце и душа, те пещерите не са опасни. Те си там от 25, 30, 40 милиона години и ще останат още толкова. Нали? Много е трудно да се повлияе върху една пещера. Но човека е изключително фин и крехък и, за съжаление, трябва да си достава комфорт. Така, това е пак от серията Кифленски. Виждате емоцията след една хоризонтална пещера, примерно 12 часа. Това е петето, което има шанса да позира с буркан с лютеница на 2000 метра височина пред входа на една пропаст, която от големите така световни чисти отвеси 400 метрова. И това са карабинерите необходими за екипирането на пропаста. Много въжета, много такова. Всичко е приятелство, лагери, лагерни огньове. Нямам какво да кажа тук. Винаги тези снимки са направени. Абе, ще ме штракнеш ли, нали, е така да покажем, да се види какво точно се прави, нали? Да, макар и рядко, на подходящите за това места се пушат цигари в пещерите. Няма да ви лъжа. Все по-малко. Повече гледаме да си направим само снимките и да се уметеме навънка. Така, какво друго правят пещерняците, освен да събират боболечки и да ходят да кифлеят? Много работа се върши. Като работа, какво им предвид? Имам предвид, че написаното остава. Когато отидеш на една пещера, тази пещера носи информация за пътя на подземните води. И носи информация, това е едно богатство за развитието на Земята като цяло. Или, ако искате, по територии, по държави, държавите се гордеят, ние имаме най-дълбоката, ние пък имаме най-дългата и така нататък. И затова пещерняците картират, разширяват, търсят, все нещо ги сърби. Ето, това са примерно такива моделчета от процеса на създаване на една пещерна карта. И ти, когато отидеш на експедиция, намериш нова пещера, първата работа е да й направиш карта. После да й събереш боблечките, да видиш дали няма да изкочи нещо ново за науката. После да й направиш геоложките неща, да видиш как е разломана, къде ходи, колко дълбока може да стане, каква слава може да ти донесе и изобщо чест. И това е... Вече има страхотни компютърни програми, можеш да направиш прекрасни карти, които се налагат после върху топологията, върху Google и можеш да видиш кое на къде ходи. За България нямаме 1000 метрова, за съжаление, но имаме Колкина дупка. Това са последните слайдове от моята презентация. Тя ги посветих на Колкина дупка. Аз не съм от хората, които са работили в нея по нея по време на... То още се работи, нали, да се продължи. Там изкача много и много. Тя е 540 метра дълбока и 16 км на такан и навсякъде. Доближава се до наистина най-големите световни пещерни системи и в нея има много работа. Хубавото е, че се работи от изключително професионалисти. Вътре се направиха скоро учебни и спасителни акции, за да може да се... Ако стане нещо, не дай си Боже, да може да се реагира бързо и хората да бъдат спасени. Има два подземни лагера, много реки, които се събират. Наистина си, като влезеш вътре и те лъха на едно чувство на нещо огромно такова, което те смазва. Това е най-големия лагер. Мисля, че в България е най-големия подземен лагер. Това е лагер Калуян. Основен лагер за проучванията в Колкина дупка. Ето така изглежда една нормална пещерна свинчнинка. Има си простор, има си вода, има си туалетна кухня, спални помещения, всички удобства да можеш да прекараш вътре няколко седмица и нищо да не ти липсва. Това е. Природата копира някакви форми. Винаги бъдете внимателни. Благодаря ви за вниманието. Ще се изключа аз. Okay. Цвета, не може да не се анмютваш и да останеш направо на сцената. Заповядай тук на столчето за дискусията. Камен Станимира, да ви поканя и вас. Заповядайте. Искаш да се скриеш. Добре. Окей, приятели, предполагам, няма нужда да напомня. Сайде Сидо,
Штага е Карст. Ще се постарая да задам всички възможни въпроси, които сте пуснали досега. Ами добре, на мен ми беше изключително интересно. Аз съм абсолютен дилетант в областта. Влизал съм в една, две, три, може би, пещери. Предимно по добре очертани туристически маршрути. И сега темата, която искам да отворя, е свързана и с това, тъй като една от последните, които посетих преди много години, беше пещерата Магурата. Магурата, не в известната пещера, където има така разкошни рисунки. Мисля, че може би ще объркам датировката 7-10 хиляди години преди новата ера. 5. Добре, значи трябва да се информирам малко по-подробно. Въпросът е, че върху тези въпросни скални рисунки, които иначе са впечатляващи, сами по себе си имаше и надпис Видин отгоре. Това е по-добрия вариант. По-добрия вариант, да, защото може да има и други неща. Да, могат да се видят пошалната горе. Въпросът тук е следния. Сега Магурата очевидно е била отворена така за свободен достъп до средата на 90-те години, отново, ако не се лъжа, хората влизат, правят всякакви мизерии. Сега като ако говорим за опазване на пещерни рисунки, ясно е горе-долу какво трябва да се направи. Пещерата Ласко, правят копия, вече е затворена, не се допуска. Но нека да отваряме всъщност тези два аспекта. Едното е съхранение на така културното богатство на човечеството, и другото е съхранението на пещерите като геоложки образование и като екосистема. Какво трябва да се направи? Имаме ли сериозен проблем всъщност в тази област? Относно... Чува ли се това сега част? Не се че не. Относно културното богатство на човечеството, още първобитните хора започват да рисуват вътре в пещерите, да изобразяват елементи от техния живот. Това нещо продължава през вековете. Стига и до днеска, и това, което се вижда, като се тръгне от едни исторически елементи, глифи, рисунки на животни и така нататък, днеска стигаме до Киро и Пешо равно на любов. Това може единствено да ви говори за развитието на човечеството. Това е, което оставяме ние в пещерите. Е в и сърчица с стреличка пробити и такива работи. Това е добрия вариант. Специалистите се опитват да опазват. Да речем Магурата, опитват се да опазват. Сега е затворена, обаче всичките тия надписи, които са на 5000 години там и които все още не са разчетени, половината от тях са надраскани до такова безобразие, че то просто не може да се види отдолу за какво става. Просто отгоре пише Пешо от Ямбол 78 година. Върху тях. Така че това е един аспект. Специалистите пазят, ако успеят да опазят. Това е също като по дърветата в парка. Да. Издраскано. Тази вълдалшина, тя не може да се спре. Добре, във всеки случай ясно е, що се отнася от такива неща. Ограничава се достъп, вземат се някакви това мерки. Това е пътя, няма друг път. Въпросът е, че все пак ние трябва да имаме достъп до тези места, за да ги опознаваме, да ги оценяваме и съответно да възпитаме у себе си някакво чувство да ги пазим. Вторият, мисли, ние не можем да ги затворим, но нека да поговорим за това всъщност какво ни е въздействието. Когато ние влизаме в една пещера, която не е, така се каже, няма нужната инфраструктура вътре, ми е диво място. Какви са ефектите, които хората имат върху екосистемата и върху геологията на пещерата всъщност? В момента в Ракитово, близо до пещерата Лепеница, се отвори една много хубава пещера, чисто нова, ледника, която в момента и върви проучването. Мисля, че е вече около 2 км стигна. 2 км, да, ама е тясна такава. Тясна такава, обаче много красива, девствена пещера. Хората, пещерняците, наши приятели, които работят там в момента и изследват, разширяват някакви стеснения, правят картировки и т.н. Пещерата е изцяло девствена. Вътре не е стъпвал човешки крак. Това, което те правят, е с такава бяло-червена лента, дето ограждат происшествията, са направили съвсем тесни пътечки, защото човек, едни от участъците на пещерата са пълни скал. След това влизаш в белоснежни зали, на които пода е покрит с кристали, с бисери, като тези, които показах. И фактически те са оградили една най-минималистична пътечка, по която да могат да се движат, просто за да не умърлят. Но по принцип пещерата е с пет катинара. Това е единственото нещо, което я пази, нали, от входа случайно проект. Входа е затворен проект, с железни решетки, да. С катинари и т.н. Влиза се ограничено количество хора, но човек, където влезе, мърси. Това е истината.
като един, това е истината, да, като един светъл пример така от последните години, което наблюдавахме в Иран, бяхме по покана на местната спелео общност да търсиме пещери, в които евентуално да има вода. Защото те, иранците, си имат петрол, имат камъни, но нямат вода. И за тях това е безценно. И отиваме ние, с камен бяхме, отиваме, намерихме пещерата и намираме вътре езеро. Разкошно, супер. Цялото езеро беше пълно с батерии. Всеки буклуци имаше вътре. Страхотна екзотика от буклуци. Аз голям интерес рових, но то плуват едни мазни петна. И на 3 км по-надолу има едно село, в което дечицата и всички хора пият от тази същата вода. Те не го знаят това нещо. Няма кой да им каже, че водата, която е под земята, това е същата вода, която виждаш в пещерата и същата вода, която виждаш в чешмата. И те много боледуваха и правяха. Имам един еквивалентен случай. Бяхме с колежката ние в Панама и местните много се ентусиазираха от нашата експедиция и казаха: сега ще ви покажем магическата дупка на нашето село. И всъщност защо беше магическата дупка? Защото като изхвърлиш боклука, не се връща обратно. И тя също беше, като влязохме вътре, беше пълна с 1800 памперса и всякакви такива неща. И разбира се, беше на нивото на местния извор, от който хората пиеха вода и се чудеха защо се разболяват. Хубавото е, че в някои села в България хората си схвърлят буклука разделно. Сега се сещам пак за село Карлуково, където има специална пропаст, която се изхвърля джибрето от казана. Има друга пропаст, която се хвърля мършата, умрелите животни, нали? И битовия буклук. Той буклука еволюира. Най-вероятно си имате само за пластмас. Те не се сещат, че всичко долу отива в една и съща река. Там има пещера. Това е. Трябва да има малко повече усилия в еволюцията на хората. Еволюция и образование. Това е да им кажеш от малки, не го прави това, не си го фърли. На Карлуково има една пещера, кучешката се казва. Кучешката е пълна смърша. Която хората изхвърлят бездомни кучета. И тя е пропаст фактически, около 15-20 метра. Изхвърлят се бездомни кучета, част от тях приключват с хвърлянето. Преди това ги тричат, остават живи. Аз съм гонил остават вътре. Живи. Аз съм гонил някои вътре сляпо куче. Някои остават живи, макар и са крати, но остават живи. На тях прехраната има тия, които не са останали живи. Носи се вой отвътре. Чудесен начин да хванеш сепсис, между другото, в тази пещера, ако се порежеш някъде. То е, като слезеш от въжето, пускаш се и попадаш на един 15 метров конус, който е само от мъртви животни. Даже мисля, че тук сред публиката има колеги, които са спасявали кучето от кучешка. Аз не успях да го спаса, гонихме го с едно въже и после си изгорихме въжето. Аз бях последния път, след като бяха, има акции периодично за изкарване на кучетата и срещнах един местен жител в Карлуково и му казвам щастливо: вече няма кучета в кучешката пещера. И той: а, пак ще хвърлим спокойно. И той, и аз много възмутена казвам: защо? Ами, това ни е традиция. Откъде това е традиция. Това е традиция. Откъде на къде ще спрем да фърляме? Трябва да има. Боже мили. Все едно ще имат лош късмет, ако няма куче вътре в пещерата. Значи, аз какво ви попитах, вие какво ни казахте? Сега. Трупове. Трупове. Химически отпадъци. Опаковки от торове. Коли. Цели коли. Се изхвърля. Да, видяхме снимка. Между другото и на хора. В смисъл, от мен би се е случило да се приземя в човек, който от отдавна си седи така. Приземяваш се, прави хруст и после го вадиш. И това ли е традиция някъде? Това са само в Южна Италия. Между особни войни там, селски. Но това е. И водата, която тече от дъжда, влиза през тия входящи отвори, преминава през пещерата. Вярно е, че тя малко се пречиства вътре, защото все пак има разстояние, но тя пречиства по-скоро механичните буклуци, а не химичните и биологични отрови. И на другия край на селото излиза на чучура на чешмата в къщата. Има в Искърското дефиле, има едно село Церово, в което редовно си боледуват така. През няколко години ги хваща петролно нещо. Отравяне. Петролни, бактериологични отравяния. Отгоре над село Церово, отгоре е пълно с такива понорчета, пропасти, там където се събира водата, което изтича вътре.
умрелия добитък се хвърля горе, там от обработваемите земи се изхвърлят торове и такива неща, долу си я пият. Mm-hmm. И това им го обясняваме много пъти, обаче не стига. Е, това не съм очаквал, че спелеолог може да тъкне на остатъци от мафиотска вендета. Значи тук тия снимки с колите, които видяхте, те са снимки от Англия. Как? Тук не се отнася само за нашата култура балканска. Mm-hmm. Това са снимки от Англия. Пропасти, в които просто е изсипано всичко. Е, в България не можем да си позволим чак такива неща да изхвърлим. Не, няма толкова коли. Да. Хладилници, печки. Добре, наблюдава ли се някакво изменение, като говорим за еволюцията на тия организми и всъщност първият въпрос, може би, който трябва да обсъдим е доколко стабилни са тези екосистеми. Сега говорим за действени пещери, които вероятно не са подложени толкова на стихиите, така че средата предполагам, но става устойчива и константна за много дълго време. Така ли е всъщност или? Те не са никак устойчиви, защото те са постигнали някакъв баланс, mm-hmm. който е много крехък и е възоснова само на тези ресурси, които тези организми имат. Едно такова вмешателство, дори едно посещение в пещерите, може да съсипе цялата екосистема. Представете си, един организъм се е мъчил да еволюира 40 милиона години и отиваш и един бутуш му разваля цялата еволюция. Това всъщност щях да попитам малко сега, като сме тръгнали да изучаваме други планети, съответно има цели протоколи да не се замърсява, включително като се ходи в Антарктида, Южния, Северния полюс. За има протокол да не се... Да е има ли такъв протокол също? Или... Той теоретично би трябвало да има, но mm-hmm. де-факто, както каза Цветан, гъщеризоните на пещерняците са доста скъпи, да. и никой няма 2-3 гъщеризона. Да ходиш гъщеризона. С гъщеризона от Европа, от тези пещери, тези микроорганизми да ги занесеш. Там те всъщност го пренесоха и тази болест на белия нос, която избива прилепите, мигрира. Нали, отиде в Азия. А това е защото хора влизат в пещерите и го пренасят. С тези обувки, с тези гъщеризони ти никога не можеш да го изпереш идеално и с това нещо ходиш по континентите, по различни пещери, викаш вау и след тебе всъщност... Мор. Всъщност да. Имаме колежка Виолета Желяскова, която изучава как се пренася белия нос и тя откри, че пещерняците са основния фактор, който пренася тази болест, която е много смъртоносна за прилепите в Америка, но естествено се среща в Европа и прилепите в Европа имат имунитет към нея. Тя откри, че тази спори полепват по гъщеризоните на пещерняците и могат да оцелеят там на няколко седмици, т.е. ако не си изпереш веднага гъщеризона преди да влезеш в друга пещера, както много хора правим, белия нос просто остава по дрехите. По колко дни е една средна експедиция? Предполагам, всяка е различна, но... Много различна. Зависи от пещерата. Много различно. Има час, за един ден, има за един месец. Няколко часа разходка, има такива, които са дели по 270 дни в пещера. Спомних си, че... По-скоро експеримент, това не е експедиция, но да. Това са така най-дългите престои. Спомних си разказа на един изследовател на Южния полюс, който вървейки към Южния полюс разказваше за това как трябва да събира собствените си фекалии в едни турби, тъй като не трябва да се замърсява. Та говорейки за няколко дневни и дори целомесечни така, посещения в пещери и изследване, вие как се грижите за този проблем? Следващия въпрос. Добре, не, не ходим до туалет. Да. Явно сте част от решението, но и част от проблема, но то е неизбежно. Това е малко надуто, защото на цялата земя всички животни ходят във всички посоки и дават ефект върху заобикалящата ги природа. Това, че хората са едни от най-мръсните и най-разхвърлените, е така. Да, но не сме само ние. Дават ефекти по два пъти на ден. Да. В някакви насоки човешките дейности, независимо дали са под земята или над земята, може да се мисли да се ограничават. Но все пак всичко трябва да е в рамките на някакъв разум. Точно за това природата го измислила. Има микроорганизми, които тя изследва, които тези микроорганизми всичко изчезва. След 200 години. Примерно, да.
А наблюдават ли се някакви непосредствени ефекти върху някои живи същества? В смисъл такъв адаптации към определени химични изкуствени субстанции, човешко присъствие, ако щеш? Наблюдава ли се така краткосрочна еволюция в организмите, които изучавате всъщност? Прилепите, адаптирате се към нас? Прилепите, много от моите колеги пещерняци постоянно ме молят, разберете... Станимира, можеш ли да им обясниш на тези прилепи, че ние нищо не искаме да им направим? Mm-hmm. Обаче те не могат да се адаптират толкова лесно към човешкото присъствие и това е един много голям проблем, защото прилепите са били в тези пещери, примерно те са били 60 000 години в една и съща пещера, поколение след поколение се връщат. И от 100 години има науката спелеология и хората решават да влизат в пещерата по време на зимния сън на прилепите и те се стресират и се събуждат и губят енергия всеки път, когато човек влиза и много трудно се адаптират към човешкото присъствие. Не става на много места в Европа, включително и в България, когато прилепите спят, има забрана за посещение. Това е едно посещение. В Украина са го решили страхотно. Това е едно решение. Проблема е една голяма желязна врата на пещерата, един ключ, който седи там при кмета, гурото и така нататък, е с разрешение. Но се пазят от държавата. Тоест в много държави пещерите са изключително такава държавна ценност, която се охранява и се пази от държавата. И ако отидеш без разрешение, когато не трябва, подлежиш на сериозни санкции. Но това не е случая у нас. Това е Украина, това е Франция. Изключително много държави. Това е голямо постижение, между другото, и в менталното израстване на българските пещерници, защото аз като малък, като съм ходил по пещери, прилеп и ходиш. Да, нямаш никаква представа, нали? Кой защо? На базата на европейски споразумения, ние се включихме към една такава програма, тя по-добре ще разкаже. Eurobats, да, т.е. споразумение за опазване на прилепите в цяла Европа. Имаме таблици с пещерите, в които те ги изследват, знаят къде, какви популации има, кога трябва да се влиза, кога слагате да се влиза. Слагате ли им пръстени? Тук може да споменем името на Боян Петров, Сани, който може сам да си отиде на Хималайто, той се занимаваше много здраво с тези програми и това нещо се внедри. И ние започнахме да се съобразяваме. Всъщност, наистина, камен е прав. Защото ние сега виждаме много от проблемите на пещерите, но не си даваме сметка колко дълъг път са извървели българските пещерняци. Защото аз съм чела първите изследвания на подземните води, са правени с няколко тона морска сол, която те вкарват в водата и след това изследват докъде ще стигне извора в подземната вода. Да, с сол, която представете си колко е пагубна за екосистемата, но това уморяваш, не е било нещо, което се вижда. А в момента пещерите до голяма степен в България се опазват. Разбира се, има какво да се желае. Да. Една кратка скоба по отношение на прилепите, които особено през последните две години нямат много добра слава, ясно защо. Освен, че са пословично симпатични на вид, защо трябва да ги опазваме, да има целенасочено усилие за тяхното опазване? Мисля, това само цел ли е или имат някаква по-широка роля те всъщност? Ами, това е, че много по-лесно е да опазиш един организъм, ако може да ти бъде обяснена пряката полза от него. И това е голям проблем в целия свят, че само организми, които има някаква икономическа полза, се опазват и за щастие от прилепите наистина има икономическа полза. В целия свят прилепите са едни от най-важната част на екосистемата. Те са опрашители, те разнасят семената в тропическата гора. Мисля, че 1000 вида растения опрашват. Да, опрашват и има някои растения като манго, дориан, агаве, които са зависими от прилепите, за да съществуват. А в Европа прилепите са важни, защото унищожават вредителите. Те се хранят с насекоми, унищожават вредители, които нанасят вреди на селското стопанство. Естествено инсектицид. Да, освен, че те са основата на пещерните екосистеми. И комари.
Добре, като говорим тогава, че трябва да се опазват системите и най-ефективният начин, който сме намерили, е да ги затворим всъщност, за да не влизат хора там. Това пък как се отразява на животинския свят? Тъй като ти казах, в голяма степен това са животни, които влизат и излизат, прилепите очевидно го правят. Да, как пък това рефлектира на... Има противоречиви изследвания за затварянето на пещерите. Това трябва да се прави много внимателно. В България няма много пещери, които са затворени, но... Примерно металните врати могат да нарушат въздушния поток и да спрат преминаването на по-малките организми, така че аз лично мисля, че трябва повече да се работи с пещерняците, отколкото да се затварят пещерите, защото тези решетки спират прилепите, те спират животните, спират въздушния поток, но не спират пещерняците с лост и с клещи. Това не се е случвало до сега. Да, ако някой иска да влезе, ще влезе. Ще влезе. А колко често ти се налага да вадиш хора от пещери? Не много често. Не много често. Слава Богу, да. Да. Имам няколко случаев в живота, но аз вече не съм толкова активен спасител. Тук видях, че има момчета, които са активни спасители в момента. Те непрекъснато тренират, ходят по лагери и при каквито и да са инциденти в пещери, има телефони, връзки, отнасят се, те си имат материална база, коли, отиват, правят спасителни акции и всъщност не е много рядко да се изисква помощ за спасяване. Слава Богу. Предимно умрели. Пещерняци или аматьори? Според мен предимно са тези, които не са пещерняци. И пещерняци, и маняри. Всеки греши. Пещерняците също има аматьори. Да, а кои са, добре, можем ли да очертаем няколко основни правила? Аз съм с малкия ми син, натъквам се на пещера, привидно дълбока, нали, не е само някаква галерия и така нататък. Какво трябва да правя, какво не трябва да правя? Не влизай. Добре. Не влизай. Значи първо правило, когато не си сигурен, значи пещерите те са интересни, човека има някакъв естествен стремеж да опознае пещерите, да влезе, но наистина са опасни най-малкото. Преди ние пещерняците какво правим, аз не мога да кажа за хора, които се разхождат с малкия си син и решават да го вкарат в пещера, но ние пещерняците какво правим? Винаги се обаждаме на някой преди да влезем в пещера и казваме кога смятаме, че ще излезем. И смятаме към това време и времето, в което може би няма да имаме обхват, което е важно. А казвате, ако не се върна до една седмица, тогава юрват спасителите да, с колите. Това трябва да е балансирано, за да не се окаже, че спасителите вече са тръгнали, а пък на нас нищо ни няма. И другото е, винаги влизаме на групи от няколко човека, имаме предпазно облекло, каска и две осветления. Да. И в непознати пещери не влизаме така изведнъж. Спомням си това, Цветане, това, което ти каза, че пещерното водолазство ли е думата? Да, окей, така да го наречем. Едно от най-опасните неща. Се сетих за този случай преди години. Тайландските момченца, които бяха заклещени в пещерата. Беше някаква абсолютно безумна сага. Спасяването беше нещо безумно. Цял свят участва. Да, наистина безпрецедентно. Много интересна история, ако някой от вас не се така сблъсква с тази история. Написаха книга и направиха филм. Да. Съвсем скоро излязаха сега. Не съм ги гледал, но може да се намери в публичното пространство информация. Да, изключително нещо. Няколко въпроса за животните. Ти спомена, че те имат забавен метаболизъм. Щът нещът при тези обстоятелства, трябва всичко да им се забави, за да се съхранят. Живеят ли по-дълго? Да, със сигурност. Кое е най-дълголетното създание, което живее в пещера? Нямам точна информация, но със сигурност живеят по-дълго. А средният живот на прилепите? Те вече живеят доста дълго. В сравнение с животни, с техния размер, защото ако ги сравняваме с гризачите, които са същия размер, мишки и други такива, те живеят по 2-3 години. Прилепите живеят до 40 години. 30-40 години е нормално. Най-стария прилеп е над 40 години, който е бил уловен. Тоест той е бил упръстенен и по този начин се знае колко е стар.
Ти направи едно сравнение с дълбоките води в океана, където все пак достига някаква светлина, но там животните развиват и биолуминесценция. Да. Страхотни документални филми могат да се видят на изключителни изображения. Въпросът е защо в пещерите не се случва това и защо нямаме подобна форма на еволюция? Интересно. И в пещерите също нямаме такива източници на енергия, каквито има в дълбоките океани, като тези термални шахти. И това е наистина въпрос, който бих искала да знам, но не знам. Но това е едно поле за ново изследване. А дали защото това е просто много скъпо и енергоемко? Да, предполагам, че енергоемко е, да. Имайки предвид и колко е аскетична средата там, вероятно е... Защото може би това... точно така си прав, че енергоемко и едно нещо, което не е необходимо, защото примерно в океана животните трябва да се ориентират в 3D пространство, но в пещерите имаме една повърхност, която те намират всичко необходимо в нея. И също така, освен очите, всички насекоми, които живеят в пещерите, загубват и способността да летят. Нещо, което не им е необходимо повече. Крилата им се редуцират. Да, общо взето природата търси най-икономичния начин да поддържа живота. Цветан, един въпрос към теб, който ми се струва интересен. Има ли случай, в който експедиция е влезнала в пещера в една държава и излязла в друга държава? Мисля, че има. Има. Има, има. И какво става? В тези големите пещерни системи, които са по Украина, те са едни гипсови пещери, такива с изключително много километри, 250-300 километра пещера. На която... 300 километра пещера? Да, но тя не е в права линия. Това е един съвършен лабиринт такъв. Ходат насам натам. Мисля, че и в България имаше пещера, която... И излизаш в Русия. В Сърбия може да отидеш. Има, те пещерите не познават граници. Да. Нали, има много зони, където тези, които са Тайланд, Лаос, Камбоджа, там границата е нещо много условно, пещерите са навсякъде там. А кои са най-любимите ви пещери, в които сте влизали? Или в които пък искате да влезете? Ето тъмън миналия въпрос и този. Заедно да ги вържеме. Айде не граници между държави. Но ние бяхме, преди 2 години бяхме в Лаос. С едни мотори ходихме там по пещери. Там има изключително хълми с релеф, с много затворени долини между тези хълмове, понеже релефа е много стръмен. Хората не могат да минават през планината, за да слезе в долината. Ходат там, бият маймуни, примерно, или... Ходят на лов, използваш пещерите за лов. Да. И през такива проходни пещери, през такива тунели, които пробиват тези скални масиви, те отиват от селото, където живее, минават през пещерата, дали ще е пеша, дали с лодка, зависи вече от пещерата, и отива в съседната долина, която е изключително затворена, може да се каже някакъв съвсем затворен ареал, може би и с някакви ендемични неща вътре. И там си ловуват, след което се връщат или някакво замеделие правят. Мен това ми е едно от любимите места. Да, и на мен. Да. По тропиците, пещерите са пътища, те са използвани за бомбоубежища по време на Виетнамската война, там специално за Лаос. Друга страна, защо примерно ние, Българско пещерно дружество, се е насочило към Лаос? Защото най-обемната пещера в света, Сон Донг във Виетнам, тя е наистина сигурно от тук до НДК-то са и галериите, нали? Губиш се вътре, тя е частна собственост и таксата е $3000 на човек. Частна собственост? Да влезеш. Да влезеш е $3000 на човек с квота 850 човека годишно и там водят богати туристи. Да, ама ние ходим на 20 км от там, от страната на Лаос, в същата планина. Ага. И до момента с... Влизате през задния до момента с нашите домакини, които са доеените там, те са пещерняци от Литва, те имат картирани 35 км пещерни галерии в същата тази планина, от другата страна, и шансът е, че може пък да си намерим след години една голяма пещера, по-безплатна, така по-достъпна. На същото място. Просто не толкова комерциализирана. А в България? Коя е най-интересната пещера според вас? Те всичките са интересни, зависи какво търсиш. Дали ще търсиш някаква пещерна агония, дали ще търсиш красота. Пещерна агония. Дали ще търсиш... има случаи, когато като отидеш на трудна пещера,
това така те зарежда, че после ти една седмица си супер така щастлив, лекичък, все едно си рестартирал Windows. Добре, от тази гледна точка, коя е най-трудната тогава? Не знам, зависи от физиологично, субективно е. На някои хора, които са много добре спортни, те примерно има хора, които мръзнат. Са много добре физически, психически, обаче. А зависи какво мръзват. Те кефи, дали да мръзнеш или да си притиснеш. Други са по-дебели, не може да не мога да влезе по-пълничкия. И така. Трети имат по-слаби знания за вертикална спелеология. Няма, това е субективен въпрос. Да. Да. На четвърти ти тече вода по главата. На пети... Но и ние непрекъснато се променяме като хора, нали, като пещерняци и търсим различни неща. Различни пещерни фетиши развиват. Се... Много ликът. На 16 предпочитах пещерната агония, сега предпочитам малко по-така, по-кротичко. Поумнял си, да. Добре, а по отношение на флората и фауната, коя е най-богатата пещера в България? А в България... Има някои пещери, които, примерно, темната дупка на Лакатник, тя е доста изследвана. По-скоро ми се струва, че има по-изследвани пещери и по-неизследвани, защото винаги има място за открития. И в една пещера, ако са минали 10 изследователя и тя се намира по-близо до София, има някои, които от 100 години насам са изследвани и са открити вече десетки видове организми, но има други в Родопите, примерно, които те първа се изследват. Така че има пещери, примерно, да речем, Орлова чука, която има над 10 вида прилепи. Така, над 10 вида прилепи? Да, в една и съща пещера. Това беше Русенско. Да, а в... Примерно бих казала, че една от най-богатите пещери е Деветашката пещера. Тя, освен че има много видове прилепи, които не си спомням колко точно са, над 15 примерно, една от най-големите колонии прилепи в Европа изобщо зимува в Деветашката пещера. Вътре толкова много мирише на нафта. Може би прилепите обичат нафта. Да. Защо мирише на нафта? Използвана е от военните. Аха. Военните имало цистерни вътре. Има подземна река, има много животни, безгръбначни, просто това е една много богата пещера. И подобно на тропическите пещери, на входа има богата растителност с цели дървета вътре в пещерата. Кажи ми за този оранжев крокодил, моля те. Къде има оранжев крокодил в пещери? Значи преди няколко години беше излязло едно откритие от Африка, където учени изследват пещери и се натъкват вътре в пещерата на крокодили. И не само крокодили, но те са оранжеви на цвят. И се оказва, че учените виждат, че има много голяма колония от прилепи. Те си отлагат екскрементите, така нареченото гуано, във водата и то действа, амоняка от гуаното обезцветява крокодилите и те придобиват оранжев цвят. И те всъщност много добре се справят в пещерата. Мисля, че даже се бяха научили да ядат прилепи. Вау, и те си живеят там, не е да влизат. Върховният хищник на тая пещера е доста екзотичен. А да, ето го. Изкаран от пещерата. Ръщясаме. Колко време трябва да прекарам в пещера, за да ми се смени цвета? Или това няма да се случи? Зависи колко е кална. Може на първата минута. А всъщност, като говорим за една толкова екстремна и различна от нормалната за хората среда, ако трябва да правим аналогия с космоса, вероятно, нали, не е много подходяща аналогията, де. Но има ли някакви ефекти върху човешката физиология, които се случват след някакъв набор от време? Примерно след... Ако прекарате един месец в пещера, освен психиката, какво друго може да се случи? Има ли някакви ефекти? Или сме достатъчно добре приспособени заради нашето... Да, по принцип, още на втория ден започва всичко да ти се променя. Ти не го усещаш. Но съвсем спокойно можеш да спиш 30 часа и да работиш 40 часа или обратно. Нали, без да го усетиш. Ако са ти взели часовника, не е циркадния ритъм, отива на кино, той е вързан по движението на слънцето. Ден да и нощ, 30 часа. Махат ти ден и нощ и човешкият организъм изключително бързо се адаптира по текущата ситуация. Аз това мога да го потвърда от личен опит. Значи часовника човешкия на повърхността, смяната ден и нощ, нашите организми са настроени по него.
когато си вътре в пещерата и работиш там, вършиш си нещо, след няколко дневен престой се удължава този ритъм. И нормалният ритъм, който хващаш, примерно след около 10-15 дни работа вътре, е толкова. Около 30 часа сън и 40 часа будно време, през което можеш да работиш, без да се измориш даже. Вау! Това звучи фантастично. Променя се. Променя се и изглежда, да, това е по-добре приспособено към човешкия организъм, защото той никой не го кара организма. Но това се случва и много бързо. Как така след 2-3 дни почваш да спиш по 30 часа? Е, не, и още повече да работиш. А лека по лека. Ти от 8, другия ден ще спиш 10-15 часа, ще стигнеш до 30. Но след един престой около 10-15 дена, просто организма се настройва на... на такава вълна и това е поддържането на ден-нощ. И там си непрекъсната нощ, там няма никаква светлина, така че този ориентир ти липсва слънцето. И организма влиза в друг ритъм. Изглежда даже дори му е по-добре. Ама... Сега ще се връщаме в гимната, да пълния уютно. Да. Да. Са правили такива експерименти дори в България. Мисля, че има поне три, за които се сещам. Първия ден, първия експеримент, ако кажа, че първия пък той не е бил, някой ще ми се скара от тези, защото те хората още са живи, които са ги направили. Значи те казват, че те прекарат 40 дена, 4 човека в една пропаст. И казват обаче, няма да ни казвате кога минава деня, ние ще преценим сами и когато стана 40 дни от земята, ни изкарвате. И всъщност ги изкарали на, според тях, 17-я ден. Вау! Тотално губиш представа за всичко. Колко най-дълбоко може да се... Коя е най-дълбоката пещера, за която знаете или в която сте влизали? Е, не, в която си влизал едно, която е най-дълбоката е друго. Искам да направя сравнение между това какво можеше да бъде и какво си направя. В България си имаме 540-550 метра, в съседни държави имаме 600-700, нали? Най-дълбоката в света е Верьовкина в момента, в Кавказ, която е 2200 метра. А тя дълбока... започва от каква надморска височина? Смисъл, от високо. 2500. Да. Всички пещери свършват в морето. Нали? Няма пещери, които, освен може би в Мексико, където първо са станали пещерите, после нивото се е дигнал. Да. Но това е базиса на водата, винаги е морето. Тоест, колкото по-високо се качваш, толкова по-надълбоко може да слезеш. Добре, вие двамата всъщност сте били участници, сте намирали, колкото знам, ти не си била, нали, по кратката биография, с която разполагам, ти не си била в Антарктида, за разлика от тях двамата. Не, няма да бъда. Аз работя в тропиците. Ти работиш в тропиците, да. Не, не работим в тропиците. Но вие двамата сте били част от антарктически експедиции. Има ли там ледени пещери, нещо еквивалентно на, на това? Разкажете малко за това. Какво е ледената пещера? Как? И ледниците, там всичко е ледници. Да. Първо. И ледниците са, има и плошни ледници, има и канални ледници. Както и да, всички тия ледници се спускат към бреговете, защото българската база е на един остров. Острова по брега има скалички тук, не? Но непрекъсто изтичат ледници. И... така съм, те се движат. Съсвобородено съм така. Ледниците се движат. При движението им те се нацепват. Има радиални пукнатини отстрани, има такива перпендикулярни пукнатини. Там, където е нашия остров, сега в момента там тече експедицията, сега там е лято, и температурите са достигат и до 0 градуса. Някой ден може да дигне и над 0-та. Но в общи линии там има един кратък период на топене на снега и на леда, който е точно сега, между другото. По това време сега вече приключва. Към средата на февруари, края на февруари приключва. И... топенето е не толкова от температурата, колкото от ултравиолетовата радиация, която прониква през облаците и там е много силна. И от температурата, естествено, защото на минус 10 и да имаш ултравиолетова радиация, няма да стопи. И тези стопени води, които са, ние от тях се захранваме фактически там на базата, но те образуват такива своеобразни дренажни системи,
потеспукнатини именно, ледникови, по същия начин, както тук показахме, че скалите са напукани, системата е точно същата, просто стопените води се оттичат по тези пукнатини, влизат долу на дъното на леглото на ледника и там образуват дренажни канали, по които се източват към морето. Лошото е, че там, където се източват в морето, това е челото на ледника, то непрекъснато пада. Непрекъснато се люпи и пада, но това са десетки тонове наведнъж и стотици, така че там е опасно да се влиза. Неразумно би било да си. Но неразумно би било. Но от странични пукнатини сме влизали в дренажните системи. Но там по дефиниция, всъщност по това, което казваш, пещерите са изключително млади, тъй като там има постоянно движение. Това е лед. Да, това е лед. Той се движи, топи. На възрастта на Шекспир, да речем. Хубав е суиски. Да. И пещерите са на тая възраст. Те непрекъсно се образуват в горния край ледниците и стичат надолу и по това време движението им е най-бързо, стига някъде може би до половин един метър на ден. И щом стигне до водата и започва и да отлепва отпред и пада, айсберги. А там има ли живот? Тъй като звучи ми много красиво, но стерилно. Така, на Антарктида ли? На острова в или на или в пещерите, в ледника, това, което, това за което говорим. Има водорасли, да. Водорасли? Да. На такава ниска температура? Да. А те тъмни ли са? Ами, даже сега, точно в периода на топене, на повърхността на ледниците, се образуват едни зелени петна, червени, кафяви. Това са популации от водорасли, които се разпростират на квадратни метри. Аз сега не мога да ти кажа точно, но имаме там колеги биолози, които се занимават с това специално. Доколкото знам, вятъра ги раздухва навсякъде. Вятъра там раздухва... цялата Антарктида е покрита, имаш си бактерии, имаш си водорасли, къмшичести водорасли. Без да говорим за едрите животни. Да. Има. Една малкото един тюлен, като мине така, от тук на там и той пренаси всичко. Прави водна парзалка, да. Да. Ами, добре, чудесно, в смисъл, ние тук в Рацио обикновено се опитваме само да открехваме вратата към определени теми. Тук виж, хората са проявили допълнителен интерес и са започнали да обследват материята или пък изцяло да променят начина си на живот. Не знам колко от вас искат да влизат в тъмни дупки и да настъпват трупове, както се оказва, но его Никола Киреков със сигурност, да, с удоволствие да го направи. Ако някой иска да стигне дъното, може да се запише на пещерен курс. Ако иска да стигне дъното, да. Това щях да кажа, ако искате като последни думи, знам, че нали, вие се занимавате с пещерно дело, но Станимира, ти си екоактивист, работиш активно за защитата на прилепите. И аз се занимавам с пещерно дело. И ти се занимаваш, да казвам, че допълнително към това правиш и така. Така че, ако искате да кажете няколко последни думи, къде можем да се занимаваме, така ако искаме, аз на дърти години се занимавам с спелеология, какво правиме, с кого се свързваме. Горещо бих ви препоръчал, да, пещерен клуб, под ръба, е там е криото. Да. Страхотни, страхотни. Сега таман отварят курс. Да. Да. Там директно супер. Отиваш в Колкина. Много са сериозни без, и много силните места за обучение в момента. Пещерен клуб на ръба. Под ръба. Да, може добре. Да се разглежда като под ръба, така или под Република България, както искаш. Да. Галтино. Значи има Българска федерация пещерно дело, има Българско пещерно дружество, има много други клубове и структури, които са отделени или обединени по някакъв начин. В общи линии всяка една такава организация се старае всяка година и то по това време, зимните месеци, да започне такъв курс за пещери. Зимните месеци? Да. Защото отвънка е студено ясняка, в пещерата температурата е същата и да не си хабиш лято. Да. Сега е времето да уплътниш със знание. Нещата с пещерите са много контраинтуитивни, но безкрайно интересни. Ами, много ви благодаря за това участие. Желая ви успех. Мерси. На всички ви аплодисменти. Благодаря. Ние също благодарим. Това е, може да се...